Здравейте! Аз съм Желю Пенчев и съм директор бизнес развитие в Softuni. Бизнес екипът изгражда цялостни стратегии за employer branding, brand awareness и talent acquisition за партньорите ни. Получавате готов продукт, без да инвестирате в допълнителен човешки ресурс. А ние реализираме и организираме редица дейности в подкрепа на дългосрочната ви стратегия за разпознаваемост. Като партньор може да достигнете до аудитория от над 300 000 души, както и да откриете нови таланти за екипите си по софтуерно инженерство, дигитален маркетинг и дизайн. И да се възползвате от възможността за обучение на служители чрез ресурсите и топ лекторите на Softuni. Не на последно място, като партньор на Softuni, допринасяте и за развитието на дигиталната общност в България. Аз съм Адриана и съм асистент в бизнес развитие. Работя върху изграждането на дългосрочни партньорски взаимоотношения. Отговарям за процеси по разработка на статии, заснемане на видеа, осъществяване на събития и цялостното позициониране на партньорите ни пред общността на Softuni, като дейности, част от годишния ни календар с активности по employer branding и brand awareness. А за да ви осигурим най-добрата услуга, променяме процесите си според динамиката на пазара и вашата корпоративна стратегия. Здравейте! Казвам се Сабина Попова и съм консултант в кариерния център на Softuni, подпомагащ курсистите в тяхната реализация и бизнеса в подбора му на таланти. За да постигаме целите си, се стремим да познаваме нуждите на компаниите партньори на Softuni. Само така можем да отговорим на конкретните изисквания и да препоръчаме най-подходящите попълнения за екипа им. През годините създадохме и усъвършенствахме процеси, които да подобрят взаимодействието с партньорите ни. Водим регулярна комуникация и задълбочаваме процеса по подбор, за да постигнем максимални резултати. Стесняваме аудиторията на база меки умения, висше образование и допълнителни изисквания като работен опит. По този начин можем да срещнем компаниите с таланти, които се доближават максимално до търсения от тях профил, което по този начин намалява времето за подбор и разходите на бизнеса. Възползвайте се от тези и още възможности, предоставени от екипа на Softuni, и станете част от най-голямата дигитална общност в България. Потърсете ни още днес!